Абе, знаеш какво? Че ще седна е тук. Оп. Леко щаща. Май за трети път се виждаме. Май за трети път. Каква е тази пълка, бе? Добре, бе. Не мога да стартирам седмицата в нормален час. Един път. А трябва да го стартирам все в някакви часове. Ето сега е... Глей, аре бе. 10 без 8. Аз след малко трябва да си лягам. Какъв влог ще записвам? Здравейте. Няма така да започнем. Аз да не съм... Той Георги вече порасна. Той Георги направи вече 2 влога. Вече може официално да се нарече влога. I'm back. Просто сменяваше една седмица. Трети влог. Трета седмица. Реално, за да може един човек да изгради един навик, той трябва да прави това нещо в продължение на 21 дни. Тоест, аз вече съм изградил навика да съм влогър. Кали, аз вече официално мога да се нарека влогър. Добре. Здравейте, аз съм Жорко влогъра. Трябва малко да си понапиша, почна да си пиша нещата, които да говоря. Трета седмица, трети влог, трета песен. Linkin Park, Lying for Me. Това е жестока песен. Жестока. На съжаление не знам защо тази песен някак си не е толкова комерциална, колкото по-известните им песни, въпреки че тя по нищо не отстъпва на тях. Даже бих казал, че този инструментал е един от най-добрите. Очаква ни така забавна седмица. Отново се потапяме в приключението това да научаваш песен от нулата, да я записваш, след това да обработваш, да я слушаш. Тя няма да звучи точно като оригинала, но нас това не ни бърка, защото не е важна целта, важен е път. Това не са мои слова, това е ето Шидо. Тук е написано тази мъдра мисъл. Такъв елементарен, прост човек като мен няма как да роди нещо толкова гениално. Затова ние ще тръгнем по този път, тази седмица и нека видим докъде ще ни отведе. Сега трябва да сменим малко гледната точка. Някак си ми хареса камерата да е така по-ниско. Това се нарича долен рекурс. Защо ме търсят за CS? Имам да снимам влог в 10 часа. Песента ще я научим от ето този човек. Доколкото виждам, е само една китара. Това прави задачата наполовина по-лесна. Но на пръв поглед изглежда лесно. Ама аз така говорих и за другите 2 песни, май не беше много лесно. Сега ще се отдам просто ще разгледам таблатурата, ще се опитам да хвана ритъма и се надявам утре да стана рано, преди работа. И преди работа също ще репетирам. Много се надявам и този влог сега да не стане 26 минути. Моля се да стане кратък. Истинската работа ще започне Чакай сега. Трябва да измислим прехописна ми, да правя така. И хоп, вторник. Изведнъж стана вторник. Бяхме на работа, стана тренировка, свършихме малко работа, минахме през магазина, взехме си няколко неща. Трябваше да си взема ето този картридър, защото се оказа, че за миналият влог някои от видеята липсват. Това е защото трансферирах файловете от кабел. Деца, никога не трансферирайте файлове от фотоапарат или от каквото и да било друго устройство чрез кабел. Бъдете помни от мен. Използвайте четец. Взех възможно най-ефтиния, защото знаете, музикант къща не храни. Мале как на съвет очите. Малко ще разгреем пръстите, ще се настроим за работа, след което ще репетираме. За малко да забравя. Трябва да ви покажа колко е часът. Това път пак трябва да го оцелят първи път. Аре бе, си бях взел един часовник. Виж как го фокусира. Сядаме да разгряваме, след това почваме да учим Linkin Park, Lying from You. И колко сложно получа така да дай към следващия кадър. Ще ви покажа и тази част от стаята ми. Да, тук имам книги. Аз обичам и да чета и книги. Посвирихме 1 час, сега е... Не знаете как е. Толкова. Айде бе.
Между другото, почна да тренирам тази техниката, която е palm muting. Хубавото е, че тази техника се използва в доста метал песни, така че ще ни влезе в употреба. Така да, тя вече ни влезе в употреба в предишните две, само че аз не знаех точно как да я правя. Сега горе-долу почвам да я нацелвам. Горе-долу. Значи, браво, Георги, ти се сети с 2 седмици закъснение, се сети, че трябва да го тренираш това нещо. Браво. Ама все пак се седи, така че, нали, сега малко ще направя стречинг, малко ще се поразтегнем, след това ще хапнем и започваме да тренираме песента. Айде да ходим да се разтягаме. Сега стана ето тук. За пореден път не мога да го оцеля. Не ми се иска да стига до много късно, затова ще порепетираме малко песента и след това ще се оправяме да си лягаме. Да, това е. Добре. Свирихме около 1 час. Сега е... Да. 10:05. Така ще се оправяме да лягаме, защото искаме да станем утре рано, да може да свършим колкото се може повече неща, да можем да свирим, да репетираме. Може и утре да започнем запис. Реално успях да науча песента, тя не е много сложна. Ами да, това ще е за днеска. Ами добре, не остава нищо друго, освен да се прехвърлим към... Ей, не... Опа, малко я изпуснах камерата, но нищо няма. Така, малко се успахме. Сега е толкова. Трябваше да станем в 5:30. Станах в 6:30. Реално да, някои хора ще кажат, ти си се успал, станал си 6:30. Аз по принцип ставам в 12. Да, но ми се искаше днес да свърша нещо преди да трябва да се занимавам с китара. Да, до сега тренирах всъщност и се разсъмвах. Не стана така, както го планирах. Между другото, това го четох в една книга, сега не мога да се сетя книгата, но там се пишеше, че много хора се спират да правят каквото искат, каквото им се иска да правят, защото нямат план. Всъщност, според него, и нещо, което аз вярвам, че е истина, е, че хората се спират, защото смятат, че нямат перфектен план. Перфектен план не съществува. Трябва човек така да си направи нещата, че да може техният план за действие да може да търпи промени, защото ние сме заобиколени от твърде много обстоятелства, които не зависят от нас. Твърде много. Така че, въпреки че се успахме, въпреки че не успя денят ни да започне така както искаме, това не означава, че не можем да си свършим пак работата или че не можем да се нагодим. Това нещо, което ще направим, ще разгреем малко пръстите, след това сядаме да свирим, да репетираме и ще се отдадем изцяло днес на музиката. Днес целият ден ще се отдам на музиката. Тогава, хора, не чакайте да имате перфектният план. Просто отидете и правете неща. Вие все някакси ще намерите начин да ги свършите. Просто отидете и го направете. Отиваме сега да се разгряваме, след това да репетираме и евентуално да се записваме. Евентуално. Така че, айде да се залаваме за работа. Ми добре върви за сега. Сега е 11 и... Да, 11:05. Хапнахме, направих си закуска. Правих упражнения, които са за разгряване на пръстите, след това тренирахме малко скоро, сега след малко продължаваме пак. Просто в един момент просто много капнах, аз буквално щях да заспя върху китарата и си казах, не, ще дръмна за 15 минути и след това си направих и кафе. Видях от едно момче, от един ютубър го видях, съвсем случайно ми попадна. Random Scale Machine, то е за генерира ви случайен тон и когато ви се генерира, вие трябва да го намерите на грифа. Като аз гледам да го намирам по целия гриф на всичките 6 струни, първо отгоре надолу и след това отдолу нагоре. И се опитваме да ги казвам на глас, за да може по-лесно да го запомням къде е, за да евентуално когато ми се наложи да свиря и да импровизирам, да ми трябва по-малко време да се замисля къде е дадената нота. Да бе, баща ми реши да влезе по слипове в стаята.
Пак ли лъж по гащи, бе? И не исках това да ми се случва, въпреки че аз имам една история с баща ми така по време на един изпит, когато бях в надвис. Ама това друг път ще ви го говоря. Първия път, когато свирех, когато излязох да свиря, то не беше вкъщи, то беше в Западния парк, и ме срещна един човечец и ми каза нещо, което хората след това, когато се заговорим за това нещо, говорим хора, най-вече музиканти, а и хора, които се занимават с не само с изкуство, а и в каквато и да е сфера, казват, че каквото и да правиш, дори и да му отделяш по 10 минутки на ден, пак ще имаш някакъв напредък. Дори да свириш само по 10 минути на ден, няма значение какво ти, пак ще напредваш лека по лека. Каквото и да правиш, важно е просто всеки ден да отделяш по малко. Намерете си вие това нещо, за което сте готови да отделяте по 10 минути на ден и ви гарантирам, че след един месец ще започнете да виждате резултат. Гарантирам ви. Ако не, върнете се след един месец на това видео и напишете хейт коментар. Лъжец! Мамник! Айде да се върнем. Време. Точно сега ли? Айде да продължаваме. Реално свирихме. Даже бях един урок по китара. Абе има много голям контраст, защото аз по принцип предимно слушам рок музика. Иначе се кефя на всякаква музика. Мога да слушам абсолютно всичко. Без значение от жанър. За мен няма само рок или само друго. За мен има музика, която ми харесва и музика, която не ми харесва да слушам. И сега съм се насочил към по-така, да ги наречем хард рок песни, защото това ми се свири в момента, това искам да правя. И в същото време с моят учител учим песни, които са, така да кажем, по-меки. В случая учим една песен на Оливия Дин, казва се So Easy. Реално е готина песен. Готина е, защото има готини акорди, самите пръсти много ти се въртят, особено в лявата ръка. А я свирим не с пера, с пръсти, което е готино. Кефе се. И просто, не че се оплаква, просто има много голям контраст и днес даже помолих моят учител така да ми каже, какви перца да си взема, защото, примерно, това сега едва ли ще видите, ама е доста, да, ама е така сравнително тъничко, поне аз така го усещам. И казах, колко е хубаво да е дебело едно перце, сега не помня точните числа, и той каза, айде ще ти подаря едно, и той ми подари това като в Хари Потър, първия филм, където Хари отива да си вземе пръчката и Оливандър му казва, пръчката избира магиостика. Еми явно при мен това си ме избра. Разбира се, че ще бъде розовото, най-мъжкият цвят. Реално е много удобно. Готино е много, защото като удариш струната и се усеща контакта. Има някакво леко съпротивление и това на мен ми харесва, защото ми дава реално усещане за това кога удрям струната и колко силно е удрям. Та сега ще се захванем да свирим нашата си песен с новото перо, с мъжкото перо и да видим как е. Това Линкин Парк е голямо нещо. Спираме за сега, отиваме да тренираме малко, след това да вечеряме, връщаме се обратно и продължаваме с репетициите. Много съм доволен. Видяхте колко е часа. Свирихме доста. Горе-долу всичко ни се получи. Между другото, мисля, че песента я заковахме. Направо сме готови за... Абе, аз така смело говоря, вземе пак да ми отнеме 100 опита. Ама сме готови. Браво на нас. Ами, оправяме се... Съжалявам. Оправяме се да си лягаме, защото утре искаме да станем рано, за да ходим да бягаме преди работа. Не може ли просто да го кътна, да го изрежа така по средата и да сложа следващия кат? Да, ама ще е много тъпо. Еми, какво сега? От джоба ли да си го извадя? Така,
По принцип, пак не станахме точно в колкото ни си искаше. Сега е... толкова. Толкова. Добре, сега е... толкова. Имам да си довърша и долиното. Отиваме да бягаме, малко говоря на нос, защото ме е хванала веригата. Надявам се успее да издържа. Отиваме, бягаме, връщаме се, оправяме се, свириме малко, отиваме на работа. Бързо, лесно, вкусно. Айде! Върнахме се. Така, избягахме едни 15 км, като е добре. Сега не остава много време до работа, трябва да излизам след 50 минути. Ще си доизпием кафето. Тук сме си пуснали, има един много готин пич, който се казва Legend of Total War. Много обичам тази игра Medieval 2 Total War и този пич прави много яки видеа и докато закусвам и хапвам. Обичам да си пускам нещо да гледам, като всички останали. Вместо да гледам сериали или филми, аз гледам това и много се забавлявам. Почетем малко, едва ли ще свирим. И след като приключим с работата, всъщност аз след това съм и на урок по китара, като приключим с работата и след като се върнем от урока по китара, сядаме, репетираме и записваме. Let's go! Чай сега. Пустим контурата. Айде бе. Така. Малко назад. Много се позабавих. Като имам предвид много, имам предвид, че сега е... Айде бе. Толкова. 9:17 и аз още не съм почнал записи. Отидох на китара, след това трябваше да мина през магазина, прибрах се, реших да тренирам и то тази тренировка се проточи бая. След това вечерях, прибра се майка ми и понеже сега ми предстои да... Нали знаете как от време на време трябва човек така да засити свои нужди, така да ги наречем. И затова сега уикенда ще хода да пия с приятели на вила. Да, много големи нужди са това. И реших все пак да дам нещо от себе си на тази група и затова до сега всъщност се занимавах в изготвянето на брауни. Защото трябва да си подсладим живота все пак. След това се сетих, че аз нямам много време и сега реално трябва да правим записите. А имам чувството, че се и разболявам. Въпреки, че е почти 9:20, нас това няма да ни спре. Имаме едни 40 минути, в които можем да си избухваме. След това трябва да намалим децибелите и се надявам този запис да не отнеме повече от необходимото и да не трябва да го правя това до 12 часа. Защото трябва утре пак да ставам рано. Няма почивка. Айде да се залаваме за работа. Трябва да си извадя мъжкото перо. Сега трябва да настроим китарата. Добре, ай, готови сме. Добре бе, ще ви убия. Не, чакай какво да се оплача. Това ще влезе ето тук, не, това ще го кача. Си свира и се кефя такова и си викаме и сега ще стане и изведнъж хоп, някой влиза в Дискорд и чум как някой влиза в Дискорд, после хоп, някой излиза в Дискорд и пак влиза в Дискорд. Как така? Имам още един-два опита да се пробвам и се надявам, че ще стане. Тъй като ме помолиха да пусна специални поздрави за някакви хора, защото те се опитаха да ми спрат записа или поне да го възпрепятстват по някакъв начин, изпращам поздрави на ето тези хора, ето тук в чата, ето тук, ето тези мили хора, ето тук. Фокусирай тук, бе, ето тук, да. Та, поздрави на тези мили хорица. И спрете да ме притеснявате докато правя записи. Окей? Добре. Мисля, че за днес приключихме. Даже нещо ще оставя китарата. Може и да се вижда колко ми се спи. Ще стана сутринта, ще изслушам китарата и ако няма нужда от запис, в смисъл от презаписване, ще го направя по някое време. Ще си дадем малко почивка от свирането. Починем и в неделя се връщаме. Сега, ако
доживея. Да му доживея края на този влог. Сега с моята къса коса ще видите ето този транзишън. Така, петък в толкова. Няма да ви лъжа, цялото тяло ме боли. Пийте си противоалергичните хапчета. Важно, ако не искате да ви боли тялото, постоянно да ви е запушен носа, постоянно да ви сърбат очите, просто си пийте хапчета. Реално аз станах в 7, не съм станал в 8 и 10. Просто до сега се раздвижвах, разтягах се, малко така да живна. Въпреки че май не изглежда много жив, ама отиваме да чуем какво сме записали и ако всичко е наред, няма да се налага да го записваме пак. Така че, да ходим да го чуем. Ами, мисля, че звучи добре. Обаче не мога да преценя. Мисля, че трябва... стига с това мисля, много мислиш. Наистина не съм сигурен дали не трябва да я презапишем. Което ме притеснява малко, защото не знам кога ще я презапишем. Най-вероятно в неделя, когато се прибера, ще го преслушам пак, надявайки се, че тогава ще бъде една идея по-добре, отколкото съм в момента. Си допия чайчето, защото усетих нуждата да изпия един чай. Надявайки се малко да ме вдигне. След което отиваме на тренировка, прибираме се от тренировка, оправяме се и отиваме да си почиваме. Почивка с така премесена с песни, танци и почерпка. Бяхме на тренировка, цяло мъчение тази тренировка. Тя не беше трудна, просто аз наистина нямах сили да правя каквото и да било. Имах чувство, че ще припадна, даже в един момент просто се облегнах на стената и просто си казах, просто ще мине и това. До сега си оправях багажа, приготвям се да пътувам след малко, даже трябва да излизам след 1-2 минути. Отиваме да си починем, да се заредим с нови сили и когато се върнем в неделя, да разбием този зад. Аз се отправям сега да тръгвам, така че вие ще ме видите в друга обстановка. Точно... обстановката не е много друга, пак съм си тук. Реално сега е неделя. Върнах се от вилата. Значи един съвет. Не се опитвайте да се насилвате да ходите някъде. И то някъде, където е по-планинско. По-добре пропусне. Не, шегувам се. Сега си казах добре, въпреки че доста бързо се измарях. Сега, реално беше добре, може и по-добре, но важното е, че си починахме малко, заредихме се с нови сили, въпреки че в момента ми е уморено. Левски стана шампион, Левски взе титлата. Още не е, но е ясно, че ще вземе. Да, гледахме матча, беше много забавно. Особено когато в групата ти имаш фенове на Левски и на ЦСКА. Комбинацията е убийствено добра. Между другото, никакъв хейт. Подкрепите българските отбори, без значение на кой симпатизират. Само без Лудогорец. И Никола Цолов спечели първо място на Формула 2, така че все поводи за гордост. Сега ние ще се върнем към направата на нашата китара. Накачваме камера и след това влога. Пак стана някакси и кое време. Не знам как се случи. Всъщност знам, реално играх една игра и малко прекалих. Ама имах нужда наистина малко да поиграя. Някакси така го чувствах. Имах нужда малко да разтоваря. Качихме клипа. Изненадващо, само се надявам да не тръгне никакъв звук сега. Имаме 4 показвания, което за 3 часа и 43 минути е много добре. Вярно, че 2 от тях са от мен, защото исках първия път да чуя как се чува. И втория път просто исках да се накефя на себе си, защото си се кефя. Така че реално имаме 2 гледани от други хора, което е добре. Напредваме. Много съм доволен. И с това приключваме тази седмица. И това какво значи? Време е за номер Кой? Не бе, кой те е питал? Време е за номер 4. Четвърта седмица. И това означава, че ще теглим четвъртият победител
от нашата ненагласена, напълно случайно колело на късмета. Така. И сега оставят ни 7 песни, да видим коя от тези 7 песни ще се падне. Айде видим. Много е. Между другото се чудех как да завърша този епизод и реших да бъде с нещо мъдро. Трябва да започна малко по-сериозно малко... Искам да завърши с нещо красиво, нещо смислено. Да не е някаква глупост от моя страна, защото ми писна да говоря глупости. Искам хората да разберат, че аз съм интелигентен, мъдър, работлив човек, че съм човек. Във връзка с това как ми се стече на мен седмицата. Между другото, реално докато бях на почивка се появиха съмнения. Трябваше ли да ходя? Наистина ли имах нужда? Аз имам толкова много неща да върша. Аз трябва да репетирам, аз трябва да уча, аз трябва да пиша, трябва да снимам, трябва. И пълни главата и се чудиш, какво правя? Правилно ли е това, което правя? Със сигурност вярвам, че имате такива моменти и има една китайска поговорка, която мен много ме успокоява в такива моменти и тя е следната. Ако човек има 2 монети, нека едната даде за хляб, за да остане жив, а другата монета нека с нея си вземе цвете, за да се чувства жив. Китайците се го казали. Благодаря ви, че гледахте това видео. Знам, че има някои хора, които със сигурност остават до края. Аз много им благодаря за подкрепата. Бъдете здрави и разбира се, не забравяйте да се усмихвате. Между другото, усмивката е може би едно от най-заразните неща. Така че не спирайте да заразявате хората. Айде, хубави хора! Чао и до следващия влог. Качинг!